Богатият сиромах, Любен Каравелов, глава 6. Георги Пиперков и Спиро Трантарът седели като всякога на миндерлъкът и разговаряли се живо и горещо. Георги махал сърдито с ръката си, удрял тясното си коляно, повдигал вещите си, подсмърчал, тупкал левия си крако, одърът и скърсил зъбите си, а Спиро му гледал в очите, кочешки, чесал ти лъци и старал се да успокои приятеля си. И всичко се видело, че Кир Георги е погълнал някоя горчива пахка, която не е могла да се смеле даже и в неговият семелюещ стомах. Трябва да се помисли, говорил Спиро и сукал мустака си. Георги не отговарял, той само мърждил челото си, хапал устната си и разговарял се сам със себе си, чегато се приготовлявал да каже нещо съвсем обикновено. Трябва да се помисли, повторил Спиро. Какво ще да се мисли? Аз ти казвам, че работата е вече свършена. Аз ще я дам на ненча чучунчията и, щото бъде да бъде, дошел ударена и ми се разлигавал, че не желая да слуша никого, че ще да живее и по своята воля. Гледай ти него. Хей, мой синко, ще да заиграеш ти ръченица, предбая си Георгия. Аз знае кой те учи, но трябва да се почака още малко. Митхат, паша и майстор, и да коли, и да беси, и да затваря. А Мария... Мария ще направи това, щото каже баща и тъй то. Всичко трябва да си поклони пред Георгия Пиперкова. Всичко. Или ще да слуша бая си Георгия, или ще да бъде обесена кривата върба. Марио, извикал Георги със всичкия си глас. Марийка влязла, запряла се посред стаята и погледнала на баща си с такъв поглед, с какъвто гледа агнето на своят желатин. Тя видяла пред себе си онзи зловещ и кръвошадни поглед, който е преследвал още от самото й рождение, но не оплашила се, защото сърцето й било пълно с други усещания. Когато Георги видял своето дете, то лицето му приняло по-човеческо виражение. Той бил уверен в силата на своята деспотическа власт, но не пожелал да употреби всичката пред покорните и пред безпомощните. «Марио», рекал той, «аз ще да ти дам за жена на нейнча чучунчият. Слушаш ли? Не ще аз вече да моля вагабонтите да ми бъдат зетьо. Чишо ти спиро, ще иди да повика бая ти нинча, а ти иди да си облечеш малко по-хубавичко. Хайде, върви!» Марийка стояла като камъна пред баща си и не решала да се проговори ни бяло, ни черно, но очите блестели като елмаз, а долната и устна треперела като от треска. Не преминали нито 5 минути, а това момиче, което в продължението на 15 години било безответна рубини на своите домашни деспоти, добило свой характер и приготвило се за отчаяна борба. Марийка изправила главата си, погледала на баща си и с презрение проговорила. «Доста се си играли с мене и родителската власт трябва да има свои граници». Когато из гърдите на тая величествена жена излезли тия думи, то в нейният поглед било нещо велико, нещо съвсем човеческо. А знаете ли, отде се е появила тая енергия, от кого се е научила Марийка да оцени своята личност и своето човеческо достоинство? Нейната енергия се е появила това, защото тя обичала горещо и защото башнените и тиранства са били крайно големи. Любовта, която не признава на страх ни препятствия, ни яки прегради, е научила да се бори юнашки за своите лични права, а башниният и деспотизъм е научил да бъде твърда в своите решения. Ако да не би била любовта, то Марийка би преклонила коленете си пред бащините си воля и нейните сили би погинали безследно за всякога. Тя би изпълнила волята на баща си, подала би ръката си на ненча тютюрначията и угаснала би още в първата своя зеленина. Само любовта, чистата и свещената любов, дава на човека самостоятелност, якост и енергия. Само душевното богатство накарва човека да излезе из грубия домашен живот и да отблъсне от себе си хорските суеверия предразсъдки. Разбира се, че у нас гледат на жената съвсем с друго око, нежели на мъжът. Когато енергията се появлява у мъжът, то тя се похвалява, а когато се появлява у жената, той се дава страшно име. Чегато достоинствата и нравствените проявления на човекът припознават различие между мъжът и жената, кажете ми сега, има ли из вас такъв един човек, който би вземал от земята камък, за да го хвърли на такава една любов, която полага и душата си за други го? Но, както и да е, а Мария усетила в сърцето си такова едно движение, което дава на хората право да си наричат човеци и да се отличават от овцете.
Аз ще да взема Смила, пред когато съм се заклела, че ще да го обичам до гроба, рекла тя. Какво ми казваш ти? Какво там бърбориш? Извикал Георги и позеленял като гущер. Аз ти казвам, че Смил ще да бъде мой мъж, проговорила Мария тихо. Аз ти казвам, че по-напред ще да те закопая жива в земята, а после вече ще да ти дозволя да бъдеш жена на онзи бунтовник, казал Георги и скръцнал зъбите си така, както скърцат ненамазаните врата. Ех, Марийки, Марийки, така ли се слуша баща? Проговорил Спиро внушително. Ти по-добре би направил, ако би научил своите лица, отговорил Мария. Хей, брате Спиро, и повикай Ненча, казал Георги и лицето му се изкривило от яд. След половин час Спиро се върнал заедно с Ненча, които намерили и Мария и баща и в същото положение, в което ги оставил по-напред Спиро. Добър ден, казал Ненчо и погледал ухилено към Марийка. Ненчо Тютюнджията бил един от ония хора, които посвещават всичкия си живот за пари и които употребляват всичките позволителни и непозволителни средства за тяхното добивание. Той човек бил малък, мършав, гърбав и кривоглед. Неговата коса и неговите мустаки били гъсти и черни, а главата му била устроена твърде чудно. Тя приличала на такава камилавка, каквато носят гръцките калугери. Ако горекъсаните коса и мустаки да били порасли на някой висок и кисев шоп, то би били на своето място, но тия гъсти кори, които покривали главата на това малко човече, производили на човекът тежко впечатление. Всеки, който би погледнал на това чудовище, би трябвало да каже: «Ето ти съвсем ненормално явление, или гората ще да изсъхне без храна и без материална сила, за такава гъста кория са потребни големи пространства и плодовита земя, или човекът ще да отслабне от тая кичеста гора, за която е потребен изобилен дор и жизнени сокове». И наистина, чудно било да погледа човек как страшните корени от дългите и гъстите косми расли дълбоко по това маймунско лице, което било изпито от жадност за пари и от различни други болести. Когато тая маймуна седнала, той Георги се обърнал към Марийка и рекал: «Ела и целувай ръка!» В това време Ненчо извадил из джебът си една кърпа, в която били вязани два омазени пръстена и едно рифце с маргатар. Тия неща му били заложени преди няколко години от един и с много меняемите розчушки паши за 130 лири. «Ела, Марийка, да ти дам един богат дар», рекал той. «Аз съм ги купил много скъпо, 1000 жълтички чинят». «Закача ги на своята собствена шия», рекла Марийка и погледала с голяма ненавист към своя нови младоженец. «Ако ти се не харесва, то аз ще да ти дам други, които са 10 пъти по-хубави». Това време влязла Стрина Георгиевица, приближила се до Миндерлъкът, погледала на пръстените на герданът и нейното завистливо сърце затреперила от жадност. «Ах, каква е тая хубост! Ах, каква е тая големина! Ах, тя е въздишала като цигански мях! За колко си го купил, Кирненчо? За колко жълтици е купено герданчето? Аз мисля, че тя чини повече от 200 жълтици». «За 530 жълтици съм ги купил», отговорил Ненчо горделиво и погледнал още веднъж в очите на Марийка. «Целувай ръка и вземи даровете», казал Георги още веднъж на Марийка. «Никога Мария няма да бъде жена на тая гърбава маймуна», рекла Марийка и скокнала из стаята. Един от европейските мислители говори, че безверието, даже откритото отрицание на всичките божества, е много по-полезно за човекът, нежели грубото суеверие и безчовечните нрави и обичаи, които се освещават всевъзможни религиозни обреди. Това е така. Всяко религиозно постановление може да бъде своето за човекът само до тогава, докато е то нравствено и човеческо. Всеки един народен обичай намира се чувства между човечеството само до тогава, докато отговаря на човеческите наклонности. Най-после всяко народно проявление се уважава от хората само до тогава, докато облегчава животът на онзи народ, комуто то принадлежи. Аз мисля, че само чистотата и свещената истина е способна да намери отзив във всяко време у всяка народност. Да приведа един пример. Шарл Ван Тло е написал една знаменита картина, която има такова съдържание.
Сара довожда Аврамо своята рубиня Агар и съблазнява своя стари мъж да легне с нея на едно ложе. Агар е изображена полугола, хубавица и привлекателна. Тая хубава жена се старае да възбуди сладострастие. Сара възхвалява нейните прелести и старият патриарх, като всеки възточен сластолюбец, многозначително сочи с пръста си към мекото ложе. Ако всичкото това може да се нарече и религиозна нравственост, то трябва да се одобри и патриархалността на нашите бащи, които гледат на децата си като на свои роби и рубини и които управляват съдбата им по своята собствена воля. Кой може да одобри действията на Георгия Пиперкова? Кой може да обвини Марийка и нейната решителност? Всеки син и всяка дъщеря са длъжни да се покоряват на своите родители, да им не противоречат или изпълняват волята им. Самата религия осъжда непокорните и непослушните деца. Ако някой дете не послуша бащените си съвети, то това дете ще бъде нещастно през всичкия си живот, говорят моралистите. Разбира се, че тия мъдри изречения приличат на горекасената религиозна картина. Ако бащата или майката да би се ръкодили в това отношение, по здравият разум или по внушенията на родителската любов, то би било съвсем друго нещо. Но ние знаем, че множество честити родители избират за децата си не другари и не човеци, а богати идоли, които опропастяват рожбата им и които обарят свещената свобода на всяка една човеческа личност. Когато Марийка излязла из стаята и когато оставила своят нови младоженец да показва на майка и своите скъпоценни дарове, то размишлявала така: това не може да бъде, това никога няма да се случи. И аз съм човек. Намерете ми бремена жена, която би могла да обича такава една маймуна. Мога ли аз да послушам баща си и да стана жена на този вампирин, който няма нищо човеческо? Не мога. Нека ме убият. Това също време сухата кашлица на гърбавият урод и отвратителният глас на Кир Георгия дошли до ушите на това невинно момиче и разтреперили всичкото му тяло. Нещастна е съдбата на българската жена. Аз мисля, че българина турбува толкова столетия само за това, защото е рубиня майка му, рубинята ражда и възпитава само робове. Българската жена прескача през прагът на мъжът си, само за това, за да приеме тежките къщни работи и да се наслади животът на своя деспот. Най-голямото щастие на тая жена се заключва в телесните наслаждения на мъжът ѝ. Подобен живот е горчив, тежък и убийствен. Аз жалея българските жени и желая им по-добро положение и по-човечески живот, защото желая доброто и на бъдещият исторически живот на българският народ. Ако освободиме жената, то ще да освободиме и сами себе си. Но както и да е, а Марийка се намирала в незавидно положение. Баща е бил един от ония хора, които не търпят никакви противоречия, а майка е гледала повече на даровете, нежели на зетят си, комуто давала своето дете. Когато Марийка излязла из стаята, то Кир Георги се обърнал към Ненче и рекал му: ти трябва да прибързаш със сватбата, защото аз яко-яко не обичам, когато една работа си влече недели и месеци. Чукай желязото, дори да е топло. Да не си помислил, че ние имаме пари, говорила Стрина Георгиевица. От 5-6 години насам ние ядем и само готови пари. Времената са станали твърди лошави. Преди 5 години селените ни донасеха всичко, щото беше потребно за една чорбаджийска къща. А тая година ние не видяхме на двораци ни едно селско агне, ни едно прасе, ни една мисирка, ни едно кошленце с яйца, ни една кокошка. Чурбачият е длъжен да ходи по конаците и да оправи селските работи, а кравите, телците, агнетата и кокошките си се разхождат из селата и боят се да не надникнат през чурбачийските вратници. Не може вече да се живее. Аз казвам на Баеви и Георгия да остави чурбачия и да се захвани за друга някоя работа. Кир Михалаки е само и Петроп на Черковата живее сто пъти по-добре от нази, които се наричаме Вилает Чурбачилар. А я погледайте на школските Петроп. Жена му се облича като кокона, а касапинът му трязва най-дебелото месо. Та и то. Аз не ще много пари, рекал Ненчо и погледнал към Стрина и Георговица, така както гледат калугерите към своите титури и приложици. Направете сватбата, купете на булката всичко, щото и трябва. Дайте и малко арашлък за по-първите години. Повече нищо не трябва. Аз ще да направя сватбата от свои пари и ще да видям колкото мога там, както знаете, рекал Георги.
Имаме и мъжки деца, каза Ластрина Георгиевица жалостно и прехапала устната си, че като се оплашил от своите собствени думи. Вие ще да дадете на мен, а на своето рождено дете, рекал Ненч. Когато младата невяста донесе избажденната си къща, ще бъде нещичко, той и хората я почитат повече. Мене нищо не трябва, аз съм богат, но и вие не трябва да се срамите пред хората. Кой е Георги Пиперков? Георги Пиперков не трябва да бъде по-долен от никого. Ради мишанката си ожени за момичето на пиене къля, а взема цели 17 000 грош. Днес и най-сиромахът гледа да даде някоя пара на момичетата си. Защо ми е хубо си гиздост, когато кисията е без дъно? Парата украшава и мъжът, и жената. Нинчовите логически мисли произвели на слушателите му съвсем противоположни впечатления, както били противоположни техните лични характери. Това момче мисли така, както мисля и аз. Марийка ще бъде щастлива с такъв един човек, който умее да варди парата, мисли Ластрина Георгиевица. Аз зная, че твоя милост е костилка, но и баято и Георги знае какво прави. Уши си вулгия и приготви си да жениш Георгиевата нива. Ако аз да би имал намерение да давам пари на Сичови, то би избрал за детето си не тебе, някое хубаво, младо и гиздаво момченце, мислил Георги. Ако би аз бил баща на Георгиевото момиче, то не би го дал на тоя гръблю. Парата е сладко нещо. Когато умре моята и когато се успокои Георги Чурбачи, то още е да взема за жена Стрина Георгиевиц. Такава жена е по-млечна от швейцарските крави, мислил Спиро. После един час всичко вече било свършено. Между Георгия Пиперков и между Ненча Тютюнджията съществувало пълно споразумение. Сватбата била назначена след 3 недели. Георги се обещал да даде малко парици, а Марийка седяла в градинката си и проливала едри сълзи. Аз мисля, че България видяла множество подобни сватби. Нека Господ опази от подобна сватба всяко едно момиче.